Дай да напълним. Дай да напълним сега. Едната дайте обувка. Ама то не може, защото... Ама отворете да ни я подарете сега. Ето тук така ви сега. Не, то трети, става сега. Дай да я позиршим на булката. Дай обувка. Аз не вярвам да ме излъжете. Дай да я напълним. Сипи сега няколко си. Сипи сега малко. Ама то трябва да е турбичката. Няколко сипи сам. Това право турба. Турбата сипи. Като лъжичка да бъде. Чакай. Сипай сега турбата и ще я пълним, нали? Ама не, ето я турбата, виж сега. А, не, казах ти обувката сега. И обувката пълнете. Ама ето другата обувка, тя нещо тук... Ма чакай първо сега да напълним. Ето с обувка трябва да напълните. Ма то, че бъчва без дъно, пълнява ли си? Че той има дъно, бе, я виж какво... Аз тук не виждам, бе, той изтича. Ама вие сте взели баш повредената бензин. Дай другата. Дай здравата тогава. Ето я. Дай другата. И къде иде? Ама не може да се извади, тя е бързана и тук не е за мене. И ще чакаме да извадите и тогава. Ами ние си имаме булка, пък вие си нямате. Пък ние си имаме обувка. Я дай другата. Ходи се с една обувка, пак ще го разбулката. Ела да ти мерим обувката, ма. Стане ли? Ще ти става ли? Не знам да ти кажа, аз с старлъците съм. Чека са дърт. Сон, ма. Таман не, виж. Направо като носена ме залепна. Ако се образниш краката, ще стане. Ще обръсна. И ногите подрежеш, има място. Като роде ще обръсна. Преди това не може ли? И не само краката ще бръсна. Мотни. Мотни за жунглата, чел ли си? Тихо. Мотни. Иди пак там. Човешки ръка не е влизал там. Тихо и мирно живеем. Мирно. Мирно ли? Къде да застанем? Там. На стойка ли да застанем? Дай сега 5 стинки тук, не може ли? 5 стинки по 15 хиляди? Умножи. Дай сега да индиш и ги слагам. Тук. Хайде да дам цяла турба с жълтици. Още! Още. Цяла турба с жълтици давам. Дай да видим, тези пари дадахме, дай да видим. Какво Пари ще е булка ли, нещо парче от булката. Чина, ти пари ли ми кажеш, бе? Цяла турба жълтици. Казах ти пари, нали? Скелко ще няма. Нещо така малко по-голямо. По-голямо. Може и книжнари по-голямо. Тук къде вече. Май, няма да разберем. Зелено ли? Да. Дайте един балон, да. Червено сега, ви кажете, зелено. Я, слушай, какво има? Я да е. Още една турба златна. Картинки. Ида. Виж, там му приличат да спря. Дай ти. Не. Да ще даваме на булка. Другата да ти надя. Дайте ги. И сега ще помага. Тя турбичка да ти се плаче. Ето това само струва. А тя струва много повече. Рейчи, малко се зависи. Продава са те ли? Зависи за кого и колко. И как? 150 хиляди. Айде, ще има и други мерекли. Що тя другата и тя се продава? Ще давайте, има други мерекли. Тя била да Другата и тя се продава. Лъкни турбичка, бе. Ще да видим булката е обаче. Ало? Добре. Да. Другата булка се обади. Каза да ходим къде. Ще да дам булката. Трябва тя беше. Тя поса, бе. Дайте да Един джер. Добре, хубаво. Ето какви видя. Хайде, дай тук още малко. 10 циганьони, той е за 20 лет. 10 цигани, ма. На циганка. Не, идите тук. Малко. Не е дръжка, слушай. Тук май трябва да ходим. Дай съм читата. Айде, че второто ще излиза. Идва други кандидати и сега ти ще дадат пари. Дайте да видим сега. Ще слагаме да видим. Айде. Ще убиват.
обиваш. Още. Дерел съм ги не убиват. Още малко. Айде, повече, още не има. Тя другата при нас. Сега сме пълнели. Айде, тук би сега една толкова. Сега почваме другата. Матай! Айде, ако булката е съгласна да отваряме. Какво мисля, че ще има ли булка, не да има? Нали видях ти крака? Ай за по 20 лева всеки. За другата обувка. Едната само. Пак булката отделно. Булката да не куца с един грам. Те ми, тя няма върви. Ама да вземете едното обувка. Ама то няма обувка сега, как ще стане работа? Вие си купите само една обувка, сега трябва А не сте купували ли сега? да си Тя дадахте. Иначе куца. Но сте купихме. Айде бе, ще я даваш или няма да я даваш? Да сходим ли? Има тя на Не съм на сянка, не бързам. Няма вярно. Каква ти е тази врата, бе? Каква ти е тази врата? Няма се разберем за нас. Дай 15 мила и да пускаме само тебе. Още каза булката. Сега от друга ден да влизам пак. Още каза булката. Айде. Ще убива, не може. Още трябва да подложи малко. Дай, да, моите Ти руци да даваш не пръчка, взема. аз дам. То с ключ не е за тука. Ма няма значение да съм казала за къде. То с ключ не е за тука. То с ключ не е за тука, за някъде друга. Аз ти дам ключ, ма не съм казала за къде. То с ключ не трябва. Още малко. Виж, и тук сега гледай колко. Там? Голо. Аз мисля, че тук отдолу бил, чакай. Голо. Той сега ще убива, ти пришки ли искаш да имаш? Няма като отдолу да може да нас Не, тук се изравни, тук виж какво е голо. Дай ти една хартийка, бе. Но то няма да няма право. И такива, шумулка ще. Аз си мисля с обувка. Не убивка ми да се. Я пробвайте сега, пробвайте. Вижте ли, аз само